Ела, ела! Елате, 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 ела! Е, добре. Е, сега, когато си на събитие, знаеш какво се радваш. Ей, здравейте, фенове! Как сте? Как сте? Ей, живи и здрави! Добре дошли в дъмо! Се радват супер готино! Това е когато си на събитие! Виждаш феновете на гейминга и се радваш супер готино! Парас нагоре всички фенове на гейминга, които са дошли тука! Дъмо! Дошли са на G-Play TV Gaming Week, дошли са да подкрепят своята любима гейминг телевизия или пък просто да видят своят любим мол. Това е усещането, когато си на събитие. Изключително много готино е. Yeah. Иха. Ей, това е. Ей, това е, когато си на събитие. Приятели, отравей! Може ли автограф? Задължително. Е, тук, на челото, на челото. Какви игри обичате играеш? Добавка да кажа. Супер, аз ще те видим утре. Айде, дай автограф. Добре, добре. Айде, автограф иска. Добре, приятел, какви игри обичате играеш? League of Legends. Браво, кой искаш да поздравиш? Моля? Кой искаш да поздравиш? Гледаш как ти майка. Да си живи здрави. Ейка, ти ще поздравиш твоите майки. Да си живи здрави. Това е когато си на събитие. Супер мега дрона за там, ще видите тези вероятни фенове на гейминга. О, да. Това е усещането. Когато си на събитие. И да знаеш, че когато си на събитие, се радваш супер готино. Защото данъс е винаги знаеш какво е усещането, когато си на събитие. О, да. Усещане за гейминг, настроение. Това е не по-повторено уникално събитие. Това е начин, по който феновете разбират какво е да си на събитие. Ако и вие искате да бъдете на събитие, на гейминг събитие, продължавайте да посещавате това, което обичате. Защото гейминга в България е жив, благодарение на вас, всичките вас, феновете, как и тези, които организират гейминг събитието в България. Но и в същото време и местата, да я кажем тук ето да мога. И от най-красивите молове тук в България. Така че голямото настроение е първо започва. Когато ти голям фен. Супер мега дрона на сет. Там ще видите видеото.